Марто мога да говоря много хубави неща. С него се запознахме преди 6-7 години вече, когато основната му грижа беше кой футболист ще изтегли на фифата, колко серии ще направи във фитнеса, а сега, като се чуем уикенда, ми разказва как готви кето храни, как ще разхожда барни, как ще се разхожда в парка. Превърнал се в един истински семейен мъж, какъвто вече е той. Шегата на страна, няма да забравя как с него и с Роби се разхождахме дружно в Италия и дружно с Мартин се опитвахме да не изгубим пръстена и през 5 минути той проверяваше във всички джобове дали още е там, дали всичко е наред и от вълнение истински се получи едно страхотно събитие. Ето ни година по-късно сме тук, събрали се да честваме техният съюз. Марти, благодаря ти искрено от душа и сърце, че обичаш, че се грижиш и правиш приятелката ни щастлива.